Добър вечер. Гледате новините на канал 3 в петък, 16 август. Аз съм Яна Мойсеева. Задържаха за подозрение за жестокото убийство на 7-годишно момиче от Сливенското село Сотирия. Детето беше изнасилено и захвърлено с тежки травми по кранините на населеното място, а по-късно издъхна в болницата. Задържан за престъплението е 21-годишният рецидивист от селото Мартин Трифонов. Още подробности ще научим сега от Запрян Запрянов. Здравей, Яна. Намираме се в селото, в което вчера в следобедните часове се е случило бруталното убийство. За подозреният, както вече стана ясно, бил заловен този следобед. След двучасово издирване, първите сигнали са били подадени около 12 часа на обяд, след което малко преди 14:30 часа полицията успяла да открие неговите следи. Последвало е престрелка, а по-настоящем за подозренията за бруталното убийство Мартин Трифонов е настанен в една от сливенските болници. Заместник директорът на болницата в Сливен, доктор Хрисан Хрисантов, заяви пред екипа на канал 3, че по-настоящем мъжът е без опасност за живота и се очаква да престои в болничното заведение около седмица. Очаква се пък в дена понеделник да бъдат повдигнати обвинения на основанията за подозрян Мартин Трифонов. Местните жители ни разказаха, че за последно детето е било забелязано вчера, малко след 12 часа. То е отишло към магазина, за да си купи сладолед, но след като се е забавил неговият дядо, при когото той живее, е тръгнало да го търси. Явно то е било проследено от основния за подозрян, след което в близост до тази спирка, която виждате и вие, детето е било пребито и изнасилено. По-подробна информация около инцидента вижте в репортажа, който сме подготвили. Село Сотирия и целият район около него бяха под полицейска блокада от вчера. Цяла нощ полиция, жандармерия, планински спасители, военни и местни хора претъсваха околността. Издирването на заподозрения Мартин Трифонов започна часове след като край селото беше намерено дете в безпомощно състояние. 7-годишното момиченце по-късно почина в Сливенската болница. Местните, които споделиха, че 21-годишният Мартин и преди посягал на деца, насочиха полицаите към него. Те помогнаха и в залавянето му. Страничеше от другите. Нямаше така компания някой да говори. Отделяше се един такъв. Не е жител на Сотирия. Той живее горе в вилна зона и слеза тук да се пазари от магазините. И това, което знам за него, не съм комуникирал лично. Вие познавахте ли убитото 7-годишно момиченце? Виждал съм го много пъти. С баба си. Или с дядо си, тук той дядо му има два коне и ги пасе, ще конете и ги вързва и ги развързва. Тук го запомня с две буклички, тук две розички на главичката, вързано с и спретното, държа се приказливичко. И ние като се вървим по едно време, чуваме, ей, стой, не дей да бягаш. И ние се обърнахме, викам, мило, викам, фанаха го. И тръгнахме да бягаме. Полицаите бяха с вас? Да, полицаи, гранични. По едно време вече след половин час някъде 40 минути бягане. Вече се чуват много изстрели, обаче те повечето са били във въздуха и само един е улучен колко да го свалят на земята. Задържаният мъж е успял да се укрие в гориста местност по кранините на селото. След 2 часа преследване полицията успяла да го залови след изстрел в крака. Прокуратурата ще повдигне обвинение на мъжа за убийството в понеделник. Ако бъде признат за виновен, го грози наказание от 30 години лишаване от свобода или доживотен затвор без право на замяна. Лицето е задържано и се работи с него. Защото има наранявания по краката, колегите са стреляли. Казах, имаше продължително преследване, не изпълняваше никакви разпореждания. Беше задържан един път, успя да избяга. Получихме информация, че него и близки са знали за извършеното престъпление, но до този момент те ни го спестяваха. В понеделник ще бъде внесено искане за постоянна мярка за неотклонение. Обвиненията ще бъдат по 116 за убийство на малолетно лице с особена жестокост и по особено мъчителен начин. Освен това за изнасилване на малолетната и за блудствени действия. Криминалният профил на задържаният сочи, че Мартин е осъждан, безработен, неук, асоциален и в много тежко финансово положение. Досието му е вписано и блудство с негова близка.
Убитото дете е посещавало местната детска градина и се е готвило да започне училище през септември. Ето е и въпросната спирка, на която 7-годишната Кристин Георгиева вчера в следобедните часове е била пребита и изнасилена. Една от версиите, по която продължава работа и полицията, е за това, че близки на основанията за подозрян за бруталното убийство са знаели за това, което е извършило, но са отказали съдействие на полицията. Починалото дете е посещавало местна детска градина и се е готвило да започне училище веднага след като е било намерено на около 50 метра от тази спирка. Съответно са пристигнали лекари от болницата в Сливен. То е било откарано в лечебното заведение, но лекарите не са успели да спасят неговия живот. Такава информацията от тук. Запрян Запрянов, благодарим ти.